Здравейте ви, боксери, аз съм Crazy Lace и днес снимам как играе билярд с най-добрият ми приятел Гогата Бараков. Гога, кажи здрасти. Сетих се нещо, ама няма го кажа. Деле! Това беше бати Крис Морс, като мамка му. Такава кризма даже аз не мога да направя. Айде да те видиме, бе. Про. Деле, как я закрепи, знаеш как ще влезне са? Да, то ще бъде бати ламърската. Цяла година. Не, ти сега поне я вкараш тази лавата, те признавам. Абе, делтонист, знаеш вари лаво. Теле, майко! Те, да, ако не я вкараш, ще признавам, мамка му. Ушки ма, аз съм бил бот. Мечтай си. Гледай как ври... стига, бе. Кой го казва? Виждам. Да. Гласиш ми топките. Ми ако вкарам бялата, счита ли се? Колко игри ще направим? 2? Да. Скаро всичките, бе, про. Вати просто да забрави как си играе. И аз съм така. И аз сигам реален. Това беше малко феноменално. Но можах да шибна топката. Не, ако не я вкараш тази топка, вече те признавам. Правиш ми, човек. И аз се ригавя сега заради тебе. Обаче втората игра вече ще играеме както трябва. Аз се ригавим. Добре, мечтай си. Сега ще пробвам със спин. Нещо не ми се получи, май. Добре. Никакъв късмет нямаме, ей. Ще ми се смеят ви боксерите, че нямам късмет. Бати професионалиста. Гледай сега как сега. Бам. Мечтай си. Това ще бъде пропуск. Да, взех повкарах. Гога, нали щеше да ме би. Гога, втората игра вече сериозно. Това е 5 на 1 за мене. Ето те, 1, 5, Юсет. Ще го сложим в описанието на клипа. На всякакви тъпи малумни игри също. Да, може да се каже. Майнкрафт, кой го играе това? Да, защото му е скучно. Аре утре снимаме на Need for Speed World. Да, бе. Нямам камера, сещаш ли се? Ще снимам само тебе. Що па не? Да, домашен ригъл фитнес.
Бати, това ако врезне, направо го признавам. Ако не беше тази синята. Той е най-добрия в света на ноубоята. Честито, Гога. Цъкти още една игра. Ще разбиваш ти топките. Не, аз ще ги разбивам. Преди малко ти ги разбива, се тая. Обаче... Давай тук сега стегнато, няма се ригавим. Толкова малко. Това ще бъде феноменален пропуск, гледайте са. Гога, ти дудук едеш? Не па 200, ти колко искаш? Да, ще разбие топките. И какви дами и господа, бе. Стакци и лапета. Добре, ето това ще влезне. Хайде влезни да. Следващия удар, който ще направя, ще бъде феноменален. Гледайте са. Гога, чатиш ли си, бе? Стой постоянно в играта, защото не ми дава хода. Че си нуб. Като профила. В V-Box обаче без долната черта. Айде са. Който па не го е бе как се оцелява, да види профила и да види клиповете. Който иска стрипти станции в леглото, да ми се обади на номер 08987853. Плюс 18 са. Деца на по 8 години гледат детското сред 12 часа, ама... креватна гимнастика не ще. Аз съм от Видин, той е от Велинград, където е по-близо да заповяда. Да. Гога, нема кръстосваме шпаги, да знаеш. Ама стой в играта, бе, човек, стига с този чат. Аз бих заебал този тъп крип и бих отишъл. Кажи, Иването ти праща много поздрави. И ти пожелава да оставиш Гогата на мира, така и пише. Гога, май ще бия на 0 и стой в играта, бе, човек. Айде.
Това беше феноменално. Къде да сложа тази топка? Така, те тук. Не пипай задния двор, Гога. Ако някой иска да ме предизвика, да ми пише лично съобщение, с удоволствие ще му дам да ме бие. Не знам как изобщо стигнах в 17-ти към Колеле, майко. Ма то като играеш с Гогата, ресва се дигат към Гога. Ми да, лесно и чудесно. Сега няма интернет, брат, не мога да прецакаш. Бати кризмата, феноменална, това трябва да е за топ 40 кризми създавани някога. Не, за топ 10 кризми за винаги. Влез в тъпата игра. Ти ми прецака удара с този чат твой. Аре, ще бие 6 на 1. Не си казвал нищо за 0, каза ако ме биеш. Ще го гледат някой. Някакъв хими ме изхвърли от групата му. Не знам що. Вероятно защото е голям тапанар или нещо от сорта. Втората в света клизма. Първата беше миналата игра, когато разби топките. Си бръхне в газа. Защото си нуб. What? Да го лапне. Ето, това е втората велика кризма създана на някого изпред. Твоята предишната е вече на трето място. Айде, една топка ми трябва тази чопа. Ето я топката, ето една топка в крак. Сега ако не ми се чете топката. Як нещо не ми се чете топката, бе. Той стрепери винаги. Гога не лъжи. До 12. Ти сега... Аз се носа на 50, значи. Сега ще бия, гледай, влезни в играта. И гледай как ще бия. Ето, видели? Ви